и всяко влияние на Сърбски Христан. Господи, вярваме, че преди ние да ти съберем, ти си дошъл тук. Амин. И за това те молим, прости ни, Господи, че каквото сме съгрешили и през вчерашния ден и през цялата седмица и откакто се помни, за да изпомилваме ни и обадени от атаките на лукавите сили. Да, Господи. Господи, ето даваш откровение на брат и сестри, че напрежението се увеличава, тъмните сили атакуват християните от ляво и от ясно и всеки, който се отклонява, загива. Ние те молим да опазиш братите и сестрите от всичките християнски вероисповедания, да не се отклонява от чистото и пълно Твое Христово Евангелие. Амин. Да не се отклоняваме от Словото Божие, за да не погинеме, Господи. Да, Господи. Мили се над нас, помилвай ни, благослови ни, благослови нашите домове, нашите родове. Господи, помилвай ни, слава да бъде името Ти. Да, Господи. Твоят Дух да бъде между нас, да бъде в домовете ни, да бъде в църквите ни, Господи. От Духа на Антихриста да бъде изпълнен вън. Слава да бъде името Ти. Господи, помилвай ни. Бъди с нас в това богослужение и ръководи ни. И нека Ти бъдат угодни молитвите ни, хваленията ни. Четенето, говоренето да бъде по Твоята воля, по Твоята благодат и по Твоето помазание. Благодарим Ти, славим Ти, величавим Ти, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на Святото Име. Амин! Амин! Брата Ян има много интересно видение. Работил си е нещо и е познал радио нещо, нещо музика, но светска музика. И изведнъж видва видение, че три демони приближават към него бавно, за да го сграбчат. Той веднага ги изключил радиото и те си четат. Но след това си е познал християнска музика. И тази християнска музика, обаче от начало, нали, една песен, друга песен, след това идват песни с барабаните, с тупането. И тогава той вижда, че същите тупани пристигат, но като на пръсти, бавно отиват към него. И той разбира, и християните обаче не разбират какво става. И е сарува също, че много християни идват при мен и викат, помогни ми, помогни ми. Обаче аз им казвам, покайте се. Покайте се, но те ме прекъсват и не ми дават възможност аз да кажа, покайте се. А само крещат и вика, помогни. Помогни ни, помогни ни, помогни ни, помогни. И малко да кажа няколко думи по този въпрос, защото хората си мислят, ами това не има значение, разберете, чуйте го и го запомнете. Рок, музиката в Африка се употребява при магиосите. Тая бурканица я нарича Хенри Форд, я нарича тенекиената музика. И той изследвал, Генри Форд, нали знаете кой? Инженер, който, нали, големи работи, неговите автомобили, неговите самолети при Втората световна война, самолети на неговата фирма, фактически, може би, станаха причина да не промени хода на войната. И той казва, тая музика е сатанинска музика. Разберете го, християни, той се обръща към американците. То се отнася и за българите. Обаче не чува, никой не чува. И сега, над мен има една женица, Довица, и като стане 10 часа вечерно време, пуска точно тая музика.
Лумбур, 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 Лумбур. Вчера мислех нощ, отида да и... До 11:30. Да и напиша госпожа Драгалова, моля ми се това. Казах да му оправи този тавли, вика, не разбира, аз съм и казал. Ние всички тук 90% без проблем. Всички имаме проблеми, вика, то трябва да има ред. Тая музика на нея я успокоява. Скоро нейният съпруг почина и тя се пуска тая музика и гърми в хода. А защо гърми? Защото тия, ето идват, пристигат при нея и така се става. Не мога да ви помогна, покайте се. Хората не се каят, разберете ли. Нали ходим по болни и те веднага идват, като отидат при някакви болест. Аз съм новороден. Аз съм кръстен със Святия Дух. Аз съм новородена. Аз съм кръстена със Святия Дух. И казвам ви, че от опит го видяхме, че тия, които са новородени, кръстени са със Святия Дух, но не искат да се покаят, понеже са кръстени и новородени, Господ си ги прибира. Господ си ги, те са готови за небето. А ония, която кажат, страшен грешник съм, аз съм такъв, аз съм загрешил, аз съм изнавил на жена си, аз съм ходил това, аз съм това правил, те ги изцеляват. Е, това е положение. Покайте се. Ама къде отиват тия, дето ги прибират? И всеки, който аз съм новороден, и тук да отговоря на тия пастири, перисятите, които гърмат и казват, човек, който е новороден или е кръсен със Святия Дух, той вече не може да греши. Вие вярвате ли? В него не може да дойде ничий дух. Вярвате ли като? Сега искам да ви кажа нещо. Демона е демона на рака е нечист дух. Демона на рака е нечист дух. Демона на COVID-19 е нечист дух. Има една сестра, която ми се обади през нощта в 1 часа от Пирогов и каза, умирам. Умирам от коронавирус. И аз се попитах две неща и тя каза, вярно е, вярно е. И аз си говорих тия думи. В името на Отца, Сина и Святия Дух, душе, демон на COVID-19 напусти тая сестра. И сутринта изписаха здраво. Какво означава това? Че е демон. Ами тя е новородена, ами тя е кръстена. Можеш ли да се грешиш, ти дето си новороден? Ба можеш, разбира се. Можеш ли ти дето говориш непознатия? Ба можеш да се грешиш, разбира се. Ти има свободна воля. Но какво означава това видение на брата Ян? Ти вика, повтараш, покайте се, обаче те само крещат и те заглушават и викат, помогни, помогни. Не мога да ви помогна. Покайте се. Да не ви кажа какво става с тия брати и сестри, новородени, кръстени, Святия Дух, какви мърсотии са вършили и сега си вършат, и сега нема я тая, като дойде весела с тия дрешки. Едно дете е полно да се помолим за него. И знаете кой излезе, че това дете? Баща му 20 години е ходил на Бача Киро, новородени, кръстени, Святия Дух и се отказал от вярата. Майка му пред цялото време е ходила на Бачо Киро и прелюбодействала и пусна. И детето се ражда с някаква аномалия, която лекарите казват, не можем да помогнем. И весело носи една дрешка, помажи я тук, за това детето оздраве. Разбирате ли какво става? Е, това е истина. Има да стане така. Покайте се, обаче те ви запушат устата. Покайте се! Обаче никой не те чува. Всички крещат, помогни. Бог помага, аз не помагам. Покайте се, спрете с греховете. Ще ни изтреби Господ. Разберете, идват много тежки времена. Времената стават все по-тежки и по-тежки.
И така, покайте се и вярвайте. И ако се случи нещо, че се препънеме, тичаме, нали, той да помогне, той да помогне. И това друго, ако забравите, това заповедете. Бог изцерява грешни, Бог не изцерява светци. Това го запомнете. Защото отидат при Илия Миланов, отидат при пред това Плавен Петров, идват при мене и свети. Аз имам Светия Дух, аз съм роден, аз съм там. Аз съм. Защо се ръководиш като ти ги имаш тия работа? Защо? А това направи да ви направи. А това и това направи. А онова и онова направи. Какъв светец? Къде си тръгнал? Покайте се. Какво значи покайте се? Признаваш грехи и го оставяш. Тие, които ви лъжат, че един път след като сте новородени не можете да сгрешите, са лъжи учители. Тие, които ви лъжат, че след като сте проговорили на непознат език, не може да сгрешите, защото Святия Дух е във вас, ви лъжат. Тие, които ви казват, че след като говорите на непознат език, не може да имате нападения от Сатана, ви лъжат, защото Исус Христос, когато го изкушаваше дявола и го остави накрая, какво пише там, запомнили ли сте? И той го остави, но само за определено време. И дявола изкушава Исус, а не може мен да ви изкуша, и не може теб да ти. Нали не може, защото говориш тези краеви. А ние виждаме какво става около нас. Добре. 489. Бог грижи се за теб. Димчо, имаш думата и моля се, слушвайте се в това, което пее Димчо, защото научени сме Божия църква, така ги пеят. Забача Киро малко поенче, в Богори малко поенче. Един да води и по него. Не се отчаивай никога, погрижи се за теб. Той под крилата на Отца, той грижи се за теб. Погрижи се за теб, постръмни път. Oh.
490. Когато слушам Христа, Oh.
говори следващата. 9.2. 492. Христа за съм рад, е радост. Това е моята, не моята, любимата песен на моята покойна Леля. И тя си пела там. И като спрела песета, Господи помилвай ме, Господи помогни ми. И те купшите чули и почали да звънат там. Кой вика тук за помощ? А вика, нали да Господа ви помага, не и вие да ви помага. И тази си е беше любимата и песен. С Христа за съм е радост. С Христа да съм е радостна, е радостна, е радостна, той води нас на пазвища, на сочни пазвища. Девета глава, според Евангелието на Светия апостол и евангелист Йоан. И като минаваше, видя един човек сляп от рождение. Учениците му го попитаха и казваха: Рави, кой се грешил, той или родителите му, за да се роди сляп? Исус отговори: нито той е съгрешил, нито родителите му. Но това биде, за да се явят делата Божии върху му. Аз трябва да върша делата на тогова, който ме е пратил. Докле е ден, настъпва нощ, когато никой не може да работи. Докле съм в света, светлина съм на света. Това като каза, плюна на земята, направи калчица от пюнката и намаза с нея очите на слепия. И му рече: иди се умий в капалнята Силоам, което значи пратен. Той отиде, уми се и се върна прогледал. А съседите у них, които го бяха виждали попреди, че беше сляп, думаха: не е ли този, който седеше и просеше? Едни думаха: този, а други:
прилича на него. Той пък казваше, аз съм. Тогава го питаха, а как ти се отвориха очите? Той отговори и рече, един човек, който се нарича Исус, направи кълчица, намаза очите ми и ми рече, иди в капаната си, ломи си, умий. Отидох, умих се и прогледах. Те пък му рекоха, де е той? Отговориха, не знае. Тогава заведоха при фарисеите човека, който беше попри сляп. А беше събота, когато Исус направи кълчицата и ми отвори очите. Питаха го също и фарисеите. Как е прогледал? Той им рече, тури ми кълчица на очите и се умих и гледам. Тогава някои от фарисеите думаха, той човек не е от Бога, защото не пази съботата. Други думаха, как може грешен човек да върши такива чудеса? И произнесе помежду им разпра. Казва пак на прогледания слепец. Ти какво казва за него? Задача ти отвори очите, а той рече, пророка е. Другите не повярваха за него, че е бил сляп и прогледал, докато не повикаха родителите на самия прогледал. И ги попитаха, думайки, този ли е вашия син, за когото вие казвате, че се е родил сляп? А как сега вижда? Родителите му отговориха и им рекоха, знаем, че този е нашия син и че се роди сляп. А как сега вижда, не знаем. Или кой му отворил очите, ние не знаем. Той сам е пълнолетен, нека него попитайте, нека сам говори за себе си. Това казаха родителите му, понеже се бояха от юдеите, защото юдеите си бяха вече издумали да отлучат от синагогата онова, който го признае за Христа. Затова и родителите му казаха, той е пълнолетен, не го попитайте. Тогава повикаха повторно човека, който преди беше сляп и му казаха, въздай Богу слава. Ние знаем, че той човек е грешник. Той отговори и рече, дали е грешник, не знае. Едно знае, че бях сляп, а сега виждам. Пак го попитаха, какво си направи? Как ти отвори очите? Отговори, казах ви вече и не чухте. Какво пак искате да чуете? Да не би и вие да искате да му станете ученици. А те го изхокаха и рекоха, ти си негов ученик, а ние сме Мойсеви ученици. Ние знаем, че на Моисей е говорил Бог, а тогава не знаем откъде е. Отговори човекът и им рече, това е чудното, че вие не знаете откъде е, а ми отвори очите. Ние пък знаем, че Бог не слуша грешници, но който почита Бога и върши волята му, тогава слуша. От край пък не се е чуло някой да е отворил очи на слепороден. Ако той не беше от Бога, не можеше да направи нищо. Отговориха му и рекоха, ти цял в грехове си роден и ти ли нас учиш? И го изпъдиха вън. Исус чу, че го изпъдали вън и като го намери, рече му, ти вярваш ли на Сина Божий? Той отговори и рече, кой е Господине, та да вярва в Него? Исус му рече, и видял си го, и който говори с тебе, той е. И той рече, вярвам Господи, и му се поклони. А Исус рече, за съд дойдох аз на този свят, за да виждат невиждащите, а виждащите да станат слепи. Чуха това някои от фарисеите, които бяха с него и го рекоха, нима и ние сме слепи, Исус им отговори. Исус им рече, да бяхте били слепи, не щяхте да имате грях, но сега казвате, че виждате, затова грехът ви остава. Амин. Рави, кой се греши?
те казват, ето, еврейските ученика, учениците на Исус са вярвали прераждане, че минали си живот, той е съгрешил. Ето, и Исус отговори. Какво отговори Исус? И то той е съгрешил, и то родителите. Рави, кой е съгрешил? Той е ли родителите, за да се роди сам? Исус отговори, нито той е съгрешил, нито родителите. Но това биде, за да се явят делата Божии върху него. Становистите обаче не са наясно, че в и може би и днес еврейските равини проповядват, че човек се грешава още от утробата на майка си. И това е разпространено в Израел. Детето се грешава още когато рита в утробата на майка. А това становистите не го знаят. И аз съм си срещал се. Ето, веднага ми цитират тия стихи. То ли се греши? Като беше в утробата на майка си, ритная там и се греши и затова се роди след. Тук, нали, и много учители казват, защо така, ето, в Библията пише Езекиил, нали, и за много места и закона на Моисей, че Господ наказва до трети, четвърта рода, а пък тук, как така се е родил там, за да се явят Божите дела? Ами това е Бог, каквото иска Бог това пръча. Решил е Бог това дете ще се роди сляпо, за да се явят Божите дела, за да може да прогледа, за да може тия около него да повярват. Но кога, какво каза праведния Симеон, когато държеше детето Исус в ръцете си? Той е поставен за издигане и падането на мнозина и за предмет на противоречие. И той днеска е предмет на противоречие. Едни го приемат така, други го приемат иначе и се карат и се препират и е предмет на противоречие. И сега, колко пъти го питат фарисеите, кажи как ти отвори очите, ние знаем, че този човек е грешен, откъде знаете, че този човек? Те знаеха ли, че Исус Христос е грешен? Какъв грех беше направен? Ами и цели го в събът. А той не им ни каза там, когато и цели един в синагога. Ако на някой от вас осела или вола падне в ямата в събота, нема ли да го извадите? Или овцата падне в водата и в ямата, нема ли да го извадите? Ще го оставите. Той човек беше вързан. Или тая жена, която беше сгървена, беше вързан и тя Аврамова дъщеря. Знаеха, че той е грешен. По какво знае, че е грешен? По това си го е направил и целението в събота. И оттам си вадат извода, че той е много грешен. И има такива, нали, учители, които ще ви кажат, че ако вие не пазите събутата, ако работите събутата, направите каквото и да е събутата, вие сте много грешни. Да не цитирам имена, защото тук има една сестра, нейната нака също счита, че ония, които не пазят събутата, са много грешни. Но тя си блудваше с сина, нашата си сестра, и читаше, че тя не е грешна. Слава Богу, че се узакони с него и съгласи. Значи блудството не е грех, да изцелиш някой човек, само това е голям грех. Разбирате ли ми? Извинявай се, ето че давам това пример. Но това е масово явление. Това е масово явление. Имаше един французин, дойде тук, беше приятел на Панталей. И той се ожени за една адвентистка, която е много праведна и тя почна да му изневерява и се разведоха. Е, къде е нейната праведност? Праведността и къде е? Тя пази самотната жена. Обаче решава да сменява мъжете. И счита, че това нищо не е. А какво казва писанието? Всеки друг грях е вън от тялото, а този грях осквернява и двамата.
Защото който се съединява с блудница, става една плът, една плът с нея. И блудница, която се съединява с блудник, става една плът с него. И ние сме свидетели на хора, които изповядват след това, че след като тия хора и тия блудници са починали, те идват точно време и ги атакуват в сексуални бесове. И защо е така? И защото те не са се покаяли. Ето това, което Деян вижда. Аз говоря за покаяли, никой не ме интересува. Помни, носа дрехи, дай да и цели Господ това дете. Няма да го изцели. Това дете първо не е кръстен. Второ баща му е вероотстъпник. Трето майка му е блудница и правоводейка. Как ще изцели това дете? Бащата и майката трябва да дойдат тук, да се помолят, да кръстат това дете и тогава може да го изцели. И тогава може да го изцели. Но те не искат да чуят. И те искат да докажат по някакъв начин, че това е невъзможно. Кажи как, какво направи. И сега, защо Господ е намазал калчица с плюнка и сега някой счита, че плюнката изцелява болно. И лекува се. Нали? Наистина, в слюнката на човека, има такива елементи, които може да разложат мъзнини и други неща, даже аз ви казвам от опит и довеку тия. По панелите и някъде по колите, които излагахме тази, или по машините се появяваха петна, най-лесно се чистят петната с слюнка. Взимаш малко памук, малко слюнка и очиства петната. И слюнката има леко, но тя не го излекувала слюнката, защото такива учители пак има. Слюнката лекува. И хората си мажат очите с слюнка и казват, че прогледах и ще, нали, и аз като този слепец. И ние се уми в капалната Силоан, което значи пратен. И той послуша, отиде, уми се и прогледа. А спомнете си какво каза Нееман. Аз си мислех, че той ще положи ръце върху мене, па ще призове своя Бог. Сега ме кара ние да се къпам в тази мътна река. Ами в Сирия има Авана, Фарфар. А знаете ли къде е Авана и Фарфар? Там, където стара земетресението. Там, където загинаха 45 000 души, там е Авана, Фарфар. И завоя на Ефрат. Точно там, понеже са чисти, нали, реките, понеже там е градина, Господ там ги удари. Допусна там да бъдат ударени. И слугата му каза, ако те кара нещо тежко да направиш, ти ще го направиш. Потопи се там в реката. И ако беше се потопил 6 пъти, щеше ли да здраве? Не беше. Нямаше, ако три пъти беше, няма ли до това, ето, 4-5, колко пъти, 7. И ако този слепец не беше отишъл да се измие точно там, в Силоан, нямаше да прогледа. И ако Святия Дух казва нещо за некого, да не го прави, и той го прави, няма как да стане. И ние вярваме, аз вярвам, нали, я казва, ще ми чуе съпругата на Мирослав, но Господ каза да не си прави и обсия. И когато тя ми каза, нали, че когато той е тръгнал да го правят и обсия, нещо е казал от труда, тръгвам на невъзвратим път, откъдето може би няма да се върне. Отива, снимато и обсия, знаете какво стана. Въпреки молитвите на църквата, ето аз ви казвам, Бога ми говоря, когато се молих за Мирослав, такова помазание усещах си века, абсолютно сигурен, че бъде и сега. Но не може, когато Бог каже нещо и ние не го правим. Вчера бехме при този ден, при
една сестра и вярвам, че Господ ще и цели. Както и де, няма да казвам коя и каква е, но какво да ти кажа, какво да ви кажа? Вярваща, 50-та християнка, ходи и недобро, може би 20 години от църква. И в библиотеката й Ленин, Сталин, Димитров, Напавел и други убийци. И един ред убийци. Ама не може това да ви стои в апартамента и деската и царели. Разберете го това. Очистете си домовете, бе, хора. Ами очистете си домовете. Не искате да ги очистите. Ето казвам и пред Бога ви говоря. Моята първа братовчетка, нейната майка и моята майка беха сестри, а нейният баща и баща ми беха втори там братовчетки. Роднините. И аз отивам и казвам, какво трябва да се молим, да се покаяем, да си изгладаме кръвта. Да, аз вярвам, аз хода ново поколение. Аз съм повярвал, аз съм си избрадал греховете. И добре, да се помолим. Моли ми се и аз чувам. Мазето е пълно с портрети на Ленин. Ако не ги изхвърли, ще умре. Това го казва Святия Дух, не Петър Мяр. Това ми е първа братовчетка, разбирате. И аз си казвам, има ли такова нещо? Гарно е. Моя зет е доцент в ВБИ Ленин. Като станаха промените, събра портретите на Ленин и сега са долу в мазето. И беше на редута там в къща. Ами, кажи му на твоя зет. Кажи му да дойде да си вземе портретите, за да живееш. Ха, пешко. Та заранени портрети, Бог е велик. Бог ще ми целива. Абе сега сестрите от това поколение са направили верижен пост. Всеки ден една сестра може се воли за мен и ще види, че аз ще бъда изцелена. И след две седмици сестра ми се воли. Анчето учи. Няма да изцели никого Господ, като каже нещо. Очистете си домовете. Няма да стане, разберете го. Ако този слепо роден беше казал, кой си ти, бе? Къде ми караш да хода? Тука няма ни вода да се избием и ще хода чак там. Нали, при капалнята. Тука ще се избия, Силуа. Отиде, уми се и прогледа. И фарисеите отново и отново го питат. Какво стана? Какво да прави? Той му отговаря. И сега ви казах и вие не вярвате. Чухте какво пак искате да чуете. Нали чухте какво ви казах? Вие пак искате да чуете. За да не би и вие, да не би па и вие да искате да му станете ученици. И това ги шекна на тех, че той ги пита да не би да искат да му станат ученици. А те го изхокаха. И реко ми, ти си негов ученик, а ние сме Моисееви ученици. Ние знаем, че на Моисея говорил Бог, а тогава не знаем откъде е. Ами как да не знаете? Знаете откъде е. Това е чудното, че вие не знаете откъде е, а ми отвори очите. Ние пък знаем, този човек е бил неграмотен, сляп, а той знае, че Бог не слуша грешници, но който почита Бога и върши волята му, другого слуша. От край пък не се е чудо някой да отвори очите на слепо роден. Ако той не беше от Бога, не можеше да направи нищо. Отговорих и му рекоха, ти цял в грехове си роден, ти ли нас учиш? И го изпъдиха вън. Защо го изпъдиха? Цял в грехове си роден. Ами защото те вярват на пророците, които са казали за трети, четвърта рода, Бог не казва децата на ние, които вършат грехове. Но тук случай беше съвсем друг.
Тук случай беше такъв, че той беше роден сляп, за да се прослави Божието име, за да се утвърди неговия единороден син. Родителите пак се бояха да кажат, че какво е станало, как е станало, ето той е на възраст, питайте него и те го питаха. Цял в грехове си роден. Те всичко знаят. Откъде знаят, че той човек е целият роден в грехове? А Исус казва, че нито той, нито родителите му са съгрешили. Родителите му не са съгрешили, а те знаят. Те знаят, много често и ние знаем. Въобразяваме си, че нещо знаем. Но ако нямаме откровение от Бога, е добре да мълчим. Добре да мълчим и да не говорим неща, които не знаем. Исус чу, че го изпадали вън и като го намери, рече му: ти вярваш ли в Сина Божий? А той отговори и рече: кой е Господин? Та да повярва в Него, Исус му рече: и видял си го, и който говори с тебе, той. Той не е видял кой намаза учителя. Той не е видял кой го е изцелил. Но тук, когато разбира, че е той, отговаря: вярвам, Господи, и му се поклони. Исус рече: за съд дойдох аз на този свят, за да виждат невиждащите, а виждащите да стават слепи. За каква слепота говори? Пълно е с слепци, с очи по целия свят, включително в България, включително, за съжаление, дори по църквите ходят слепци с очи. Не искат да видят Божията слава. Не искат да видят Божията слава. Нали? Знам, че може да ви прозвучи малко, че се хвалят. Но, когато беше изцелен Иво, 9 годишния Иво в Самоков, който беше ням, Иво проговори, извикаха ме в, както казват, в Синедриона, да ме разпитват как е станало и аз им разказвам. Е така стана. Затова дете се молих много пъти, полагах ръце върху него, молих ми се, нямаше резултат, никакъв резултат. Баба му го водеше на всяко събрание, сядаше на първия ред и Иво седеше и ми гледаше с едни очички, едно хубаво момченце и гледа ми в очите, ми гледаше като говоря. Един ден като слизах, отидах при него и той ме гушна ме така и ми гледай така нагоре. Аз го погалих и казах: Иво, обичаш ли Исус? И той извика: да! И гърмна църквата и проговори. Аз ли го изцелих? Аз ли го изцелих? И ме питат в канцеларията: ами, брат Петре, абе ти говориш ли на непознати езици? Еби, говоря, много съжалявам. Много съжалявам. И пратиха Митко Шишков, знаете кой е Митко Шишков, и царет. Той между нас и 38 години от царенето го изписват го от Пирогов. Безнадежно. Отидахме да си вам, поморихме се, запали се един огън в тялото му, всичко изгоре. Сега е жив и здрав. И сега 40 години от тогава е жив и здрав. И той дойде в миличкия дома, брат Петри. Ами, духовният съвет реши, че ти повече няма да ходиш да проповядаш от сам. Обаче няма да покладаш нито 50-та, нито Божия църква. Кама, а там вече няма да ги послушам. Защо? Защото Исус казва: ако те поканят да вървиш една миля, върви две.
И сега утре, ако ме поканят от 50-та църква, аз отивам и да, за една проповед, аз ще отида две. Така и стана. Но трябва да си кажа и тая страна, че тогава Димитър Куличев, пастир Димитър Куличев, за разлика от останалите от Силидриона, ми подаде ръка. И с него тръгнахме по селата да се молим по другите села за Бог. Той ми гласува доверие и тръгнахме да се молим. По разни села с него сме ходили. И след като беше и той, разбира се, дойде вече нашите събрания там в Полишанската църква, за разлика от другите пастири, никой от другите не дойде, брат му не дойде, нито един път не дойде. И започнаха да стават пицерения, къде аз и Куличев Господ ми вършеше. Когато се помолихме за един мъж болен от рак на белия дроб, жена му занесе една дрешка, върху която сме се молили. Жената изповяда вяра, той изповяда, изповядал вяра и той оздравя. Един ден бехме в Велинград и след службата аз се качвам в колата, тя била отзад в колата. Брат Петре, здравей! Ти изцери мъжа ми от рак на белия дроб. А, викам, ако аз съм го изцерил, толкова ще изцерят. Е, да, Господ го изцери. Ама, защо? Мен ме слагате напред, мога ли аз да изцеря болен от рак? Аз не съм докоснал мъжа ти. Е, да, ама се молихте на една дреха. Аз се молих на дрехата, аз се молих на Куличевия помаза. И кой изцери мъжа ти? Е, Господ! И народът не може да се опомни, да се научи, да въздава слава на Бога. Тук фарисеите казаха на този изцерели, въздай слава на Бога. Това е едно заклеване в израелтяните, когато някои искат да чуят името, да чуят истината, казват на човека, който говори, въздай слава на Бога. Кажи истина. И ако този човек излъже или съгреши, знаете какво може да му се случи. На празна изповед Господ не приема. Въздай слава на Бога и кажи, че този човек е грешен. Какво го кара да направи? Ами да излъже. Откъде да знае този човек Исус грешен и какъв? Въздай слава на Бога, че този човек е грешен. Дали е грешен, аз не знам. Но едно знам, че от край време не се е чуло човек да отвори очите на слепо родете. А това грешен човек не може да направи. Защото Бог грешници не слуша. Защото Бог грешници не слуша. И така ние трябва да се научим, когато сме изцерени, когато сме благословени, когато нещо Бог не е благослови, да раздаваме слава на Бога. Не на човеците и не на хората. И да не бъдем като фарисеите. Защото ако бъдем като фарисеите и твърдаме, може наистина да си ослепеем. И аз продължавам, намери се един от 50-та църква, пастир Браков, аз съм ви разказвал за него, нали, въпреки, че той изговори тия думи от Амбона да бачи Киров и каза, че да чуйте го, защото сега някой пак е говорил тия. Някой пастир пак е говорил същи гнусти. На кръста Исус е бил съвършено гол. И аз досарувам, че с него вървим по пазара и си говорим двама. И изведнъж от небето се спуска една ръка с бела такава, като риза бела, но само ръката ми. И като го плесна тук през устата, и след няколко дни той се разболе от рак на белия дроб. Раковата болница, историята е дълга, Господ го изцери. Господ го изцери.
И когато ми казаха, нема да ходиш в Христианската църква, той дойде и ми покани дома и каза, научих, ще си забравили да не проповедаш хубаво. Ела в 50-та, в Самоков. И аз започнах да ходя в 50-та. И там имаше едно момиче Сашка, което беше ослепял. Което беше ослепял. Беше виждало е, но след това е ослепял. Тя беше, не знам, около 18-20 годишна. Но майка ѝ беше я проклела, защото тя не слушала майка си и майка ѝ казала да ослепееш. И аз съм свидетел на още един човек в Баптистската църква, една жена, която беше ослепяла в Баптистската църква. Баща ѝ е казал, понеже тя не слушала баща си, нали, той говори ли там, да ни скита, не знам какво да не прави, тя не го слуша. И тогава той е проклял така. На погребението ми да дойдеш сляпа. И тая жена изповяда пред мен. И дена, в който баща ми почина, аз ослепях. И отидах на погребението сляпа. И питам сега майката, защо е проклял? И за това, за това, за това. И се молим и за нея. Молим и се за нея. И тогава аз виждам една касетка пълна с лукачи. Викам, къде работиш? В вилата на ВВС. А там леците в разкладката имат ли луканка да ядат? А имат, ама не ядат. А защо не ядат? Ами защото ние с домакинката продаваме лукаките и си делим парите. А сега парите къде отиват? Искаш ли, Сашка, да прогледа? Искам, как да не искам. Спираш тая дейност веднага. Ама веднага? И какви луканки? Ма моля ти се, тя ще ме уволни. Вие не знаете колко е трудно в провинцията, как трудно се намира работа. Тя ще ме уволни. Аз ако и казвам, не искам повече да се занимавам с тия луканки. Абе отиваш и казваш на домакинката. До тук съм. Намери си друг човек да си делите луканките. Ако искаш, дъщеря ти да оздраве, защото Господ казва тия луканки да се спрат да крадеш. Чуйте ме, дето пипате и крадете. За едни луканки Господ няма да изцели дъщеря. И тя казва, ще отиде и ще й кажа. Покая се жената, спре да продава луканки, и един не по време на молитва, ние си се молихме, но Пламен, нали знаете му, той имаше видение. Молихме се у нас, в понеделник се събирахме и той каза, Сашка ще прогледне, но ще види, ще вижда черно-бяло, няма да вижда цветовете. И така отивам аз в Самоков, молим се и както се моли църквата, Сашка става, скача от стола и вика, виждам, ето през прозореца, един, два, три стола има до края на улицата. И прогледа, но вижда черно и бяло. И доста време виждаше черно и бяло. И един ден, като бехме заедно с Бранков, тя пак се включи в църквата и казва, виждам цветовете, връзката на брат Бранков е синьо и червено. Той ходеше с връзка. Синьо и червено. И тази жена прогледа. Наскоро след проглеждането на Сашка, ми казаха от 50-тия съюз, че аз не мога да ходя да проповядам в Самоков. И аз питам, защо? Защото си казал, че Дева Мария е Света Богородица. А тя не е ли Богородица? Не. Тя е родила човека Исус. А Бог е родил Бога, човек. А Исус какъв е? Исус е Господ. А Елисавета какво каза на Дева Мария?
Когато Дева Мария я поздрави Елисавета, какво каза? Откъде ми е да дойде майката на моя Господ? Майка ли е на Господ? Абе тя е майка, ама майка само на човека. Това е опасна ерес, която е осъдена през вековете и се проповядва в богословския факултет. Сигурно ще ви каже брат Патриков, че има такава ерес, където се проповядва, че Дева Мария човехо родица. Дева Мария Христо родица. Но не е Богородица. Но на един вселенски събор има анатема. Запомнете го това. Чуйте ме, протестанти от целия свят. Човек, който проповядва, че Дева Мария е Христородица, или човекородица, а не Богородица, да бъде анатема. Вие, които го приемате и слушате такива, попадате под анатема. И се чудите защо сте под анатема. А също и на Боиловия синоди е записано специално православната църква, който проповядва, който говори с ирония и изговаря думата Богородица с ирония, Богородица, или я нарича човекородица, или Христородица, да бъде трижди анатем. Въпреки това, аз вече прекратих ходенето в 50-та църква в Самоков. Тогава ме поканиха от Божия църква ромите в Самоков. Ходим 2-3 пъти там. Мисля, че и с Димчо ходих един път, с Лазар един път. Няколко пъти хората ми посрещнаха. Много радости, много болни хорицата. Наредиха се пред Бога две редици. Едната редица мъжете, а за тях жените. И аз казвам, чакайте бе, какви кавалери сте вие бе? Жените първо да минат напред на себе, па вие после мъжете. Не, брате, в нашата църква мъжете са напред, жените назад. Това ми казаха и първо се молихи за мъжете и после за жените. Какво искам да ви кажа? Защо тия хора реагират по този начин? Абе, защо не се радвате на имове? И след 16 години се обаждам в Самоков, абе, това момче е Иво, живо ли е? Майка ми, баща му живи ли са? Иво е жив и здрав. И е студент в чужбина. Защо не се радвате на това дете? Не имаш право да проповядваш. Щом говориш на други езици, много съжалявам. Защо съжалявате? Защо съжалявате? Вие изтривате 12-та глава от Коринтия. 14-та глава цялата я махнете от Коринтия. И 13-та, защото и в нея се говори за езици. Защо? Защо се притеснявате? И там един мой приятел от Прогрешанска църква, ти вика си екстрасет. Не съм екстрасет, брате. Абе аз не изтирявам. Мене ли са ми ръцете, за дали имам някакви сили в ръцете. Никакви сили не имам. Никакви. Нормален човек. Но когато се моля някакви път, аз усещам сили тук в главата, до краката. Когато се моля за някакви болени. И тия сили са присъствието на Святия Дух. Не съм екстрасен. Не, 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 ти си екстрасен. И след няколко дни той човек почина. Ти си екстрасен. Майор Николов ми казва. За нас ти си екстрасен. Ето ти материали. Ще ти дадем материали, ще ти помогнем, ще те пратим и при Кашпировски. Ще те направим, вика, ще се прославиш като Кашпировски. И тогава викам, нито един ден да бъде изцелен. Защо? Защото Господ ги изцелява. Господ ги изцелява, бе, хора. Какъв беше той руския теоретик на екстрасенсите? Симов и къв беше, ето ти тази книга, ето не е, вито ми това са лъжи. Лъжи, но
Кажи, родски, има ли някаква сила? Ами има. Шаманите имат ли някаква сила? Ами има. Ама откъде, брат Христо, пита, откъде е тая сила? То се знае откъде. То се знае откъде. Продаваш си душата на врага и ставаш шаман и почва да бави чудеса. Но да изцеляваш болни от рак едва ли. И така запомнете и това, което чувам в главолите, че не може новороден човек, изкръсен Святия Дух, да бъде атакуван от нечист дух. Запомнете го. А рака е нечист дух. Диабета е болестен нечист дух. И хората, които имат, умират от рак, действително ги поразява княза на нечистите духа. Рака е княз на нечистите духа. А колко кръстени са Святия Дух, колко новородени хора си отиват и да ви припомня, че и пастир Вирчев си отиде от рак на панкреас. Нали? И той вярваше, че след като човек е кръстен Святия Дух, той не може да бъде атакуван. Не само, че беше атакуван, ами рака го поради и го изтрои. Разберете ми просто. Що си кръстен Святия Дух, край! Осигурил си си квартирата в рай. Така ли казва Господ? Особено баптисти. Роден за винаги спасение. Това не е вярно. Исус казва, а който стои до край, спасен ще бъде. Една минута преди да умреш, ако кажеш, отричам се от Бога, отричам се от Исус, ще видиш къде ще се родиш. Бог да благослови всяка бъдеща майка, да се раждат живи и здрави дечица. В това число и моята снаха, съпруга на най-големия ми внук, Спас Иванка, Божията милост и закрила да е с тях. Амин. Ама тя родила ли? Не, тя сега е съчерена, след тези години съпружеския живот, сега е съчерена. Господ да благослови. Спас и Иванка, това семейство. Не, семейство, да, сега. Так има едно момче, да не казваме, нали, на което лекарите бяха казали на майката 0% възможност да роди детето. А детето е сега между нас. 0%. Но това е мнението на докторите. Брати и сестри, нека да се помолим и за сестра Силвия за изцеление от здравословен проблем и за майки и Петранка за изправяне на гръбнака и сестра Елия. Силвия има някакъв проблем, здравословен, ще се помолим и за нея. Брати и сестри, има молба да се помолим и за сестра Румяна за изцеление от хроничен плексит и постоянни болки. Сестра Румяна. Брати и сестри, моля ви, нека се помолим за дъщеря ми Валентина. Бог да й даде мир, любов и спасение и оцеление на духа и тялото и душата. Да се покая. Благодаря ви, сестра Гина. Валентина, не знаех, че имаш дъщеря Валентина. Господ да я помилва и да се покая. Това е най-важно. Покайте се, не аз това е видял, аз говори и викам, покайте се, никой не ме чува и никой не иска да ви слуша. Всеки вика, помогли. Абе, покайте се, бе хора. До вчера сте лъгали, спрете да лъжите. До вчера сте предавали християните, спрете. До вчера сте крали, спрете да крадете.
До вчера сте блудствали и прелюбодействали, спрете, защото ще горите в ада. Няма да стане така, както ви лъжат пастирите. Не се притеснявайте. Аз не знам дали бяхме Димчо в Хисара. Типа. Една сестра си изповядала там на жената на пастира, че е изневерила на мъжа си там. Аз колко мъже съм минала. Я не се притеснявай. Бог е любов, Бог е милостив. Бог е милостив, но ще горите в ада. И пастирките ще горят в ада, ако са изневерили на мъжете. Там ще се събудят, не се заблуждавайте. Нищо ли чисто няма да влезе в небесното царство. А сега е време. Изповядаш греха си и го оставяш. Оставяш. Това значи покаяване. Оставяш. Ако не си го оставил, не си се покаял. Не си се покаял. Има хора, които са се покаяли, не пушат и не пият. И достатъчно. Това им е покаяване. А това, че блудстват, а това, че се занимават с интриги, а това, че се занимават с други работи, това не го забелязват за грех. А Исус направи 200 литра вода на вино в Кана Галилея. Вино. И тия хора пиха вино, пиха спирт. И те всички се знават, а се предполагат, че това е било сватбата на Йоан. На апостол Йоан, нека така предполагам. Ние не пием. И като не пиете, това е за ваше здраве, за ваше добро. А другото, какво е? Добре, да се каеме и да викаме Боже прости греховете ни. Защото казват братята проповедници от Русия. За все надо платить. Димчо и слуша, и от време на време те завършват проповеди. Братя и сестри, за все надо платить. Или Исус плаща, или ние плаща. Или Исус плаща, когато ние изповядаме греховете ни ги оставим, или ние ще си платим. Господ да ни е на помощ. Добре. Ще се молим и за тия души, ще се молим и за тия, молим и си за сестра Розалия и за Христи. Помете се за този дом. Така. Сестра Емела е преминала. Кой? Сестра Емела. Сестра Емела е преминала, Бог да я прости, Господ да бъде милостив, отървала се от мъките. Хилда пише да се молим за нея, защото по-рано е страдала от лимфома и сега има някакви променени изследвания, които я плашат много. Да. Да се молим за Хилда. Ами. И за Йосиф. Други. Казвай. Ако може да се помолиме, за дядо ми в петък ще ходи да му правят преглед и евентуално операция за очите. Има на едното око глаукома, а на другото малко перде. Да се молиме Господ Исус Христос да... Операцията да бъде полушлива. Господ да бъде мем. Ами, добре, да се изправим. Пешо, искам да поставя нуждата за един брат, който има силни болки в краката. Доста хора се молят, но продължават болките в краката му. Чакай, кажи отдолу. Моля? Кажи отдолу, че първо и аз не чух. Какво болно на брат? Абе, повтори го. Повтори това, което каза. Един брат има болки в краката. Болки в краката. В краката, да. Доста хора се молят, но продължават и то много силни болки в краката и не се знаят къде са. Кажи му името. Кажи му много здраве от мен. И от утре да почне да играе ръченица и краката ще оправят. Да се движи повече. А ние се молим. Как се казва? Борислав. Борислав.
се молим и за Борисла. Какво става с пръста? Оправили се? Тая операция ми направих, оправя се на братовчетка ми, където я се молихме за операцията вчера. Да. Много тежка операция и сега й дават 24 часа, което трябва да тежко време да видим дали ще мине. И затова съм дошла да се помолим. Как се казваше? Цветанка. Цветанка, братовчетка ти е оперирана. Оперирана, но да, добре, е тежко и се молим. Бойки, казвай. Бойки. Ами, да се помолите за мене, не съм добре. Превеждай ми, че не чува. Какво казва? Не е добре. Не е добре. За не. Да. Сега, трябва да избереш един ден. Не вчера, онзи ден. Бехме при една сестра, която умира. Парализираме, болно драк. Много такива лечители са ходили, молили се и така нататък. Но, когато погледнахме в библиотеката, Сталин, Ленин, Димитров, цялата серия на тия величия. Трябва да намерим време, когато с тебе и с Димчо да отидем в кое село беше там, Ловеч. Нали имаш цяла библиотека? Не, съндък, той е съндък, няма значение. Съндък, не, няма ама какво има там? Леди, комунистически книги. Комунистическа. Чуйте ме, не си играйте. Нема да ви погледне Господ, ако апартаментите ви са пълни с комунистическа литература. Разберете го, това са антихристи, това е духа на антихриста. Той е дух на антихриста е в домовете ви. Разберете го, чистете домовете. Ако пък много ги почитате и ги уважавате тия величия, това си е ваш проблем. Ваш проблем. Няколко пъти съм сънувал Сталин, че е превърнат в някакъв звяр и с големи зъби. Аз ще те оправя. Не можеш да те оправиш, защото е вързан и там се мъчи заедно с Ленин. Видях въведение Ленин. Главата му гори. Главата му гори като огън на жежени. Той пищи. Защото е посеял реки от кръв в Русия. Ето резултата на Русия и Украина. Избиват се и други. И вие ги държите. Наполеон. Той Наполеон е причина 8 милиона европейци да загинат. Освен това, знам за Наполеон това, че той е бил окултист. И той е викал духове. И вие го държите в апартамента си. Ама той Наполеон голема работа. Същото се отнася и Ататюрк, понеже знам наши сестри, ама Ататюрк вика е бил такъв, направил промяната, свалил ефесовете. Свалил ефесовете, но знаете ли кой е направил Ататюрк? Заповядал е град Смирна да бъде избито населението от до крак. До крак. Това е Смирна от Измир. Библията от Евангелието. Тая Смирна е била избита до крак. И тия, които са бягали, гърчени са, какви са били там, са ги настигали в морето и там са ги доубивали. И тоят е тук, че ни има в домовете ви. Махайте ги те убийци. 45 милиона са загинали от войните на Чингисхан. И на некои мили брати Чингисхан, знаеш ли кой е той убиец? Ами свърлете ги те убийци от домовете си. Запомнете думите на свети Йоан Кръщатски. Книга, в която няма думата Господ е безбожна книга. Твоите книги си ги пророни. Има ли в книгата Господ и покаяние за Бога? Освен ако се хули Господ, тя пак е безбожна. Очистете домовете си и тогава ще има резултат. Ето какво става. Помогни ни. Ай, покайте се. Ма какво да се бога? Очистете домовете си. Ама не, то това не е важно. Аз ви казвам, че е важно. Аз ви казвам, че е важно. Имах проблеми, имах някакво чувствах, някакво нападение в хола. И се моли, Господи, какво става? Тук има нещо, което те оскърбява. И виждам един кръстосал в краката така и седнал на
Да, ракалка. А ракалката ми пада спи. И започнах да вадя. Вада и първата книга, която вземах, Живота на Исус Христос. Тая книга, Живота на Исус Христос. И като я отворих, вътре подигравки, хули, ама такива хули за Исус Христос, че си зарвал с удобия, че не знам, че убил. И това ми седи на мене в къщата. Некой ми я е подарил. Живота на Исус Христос. Молете се, Господ, да ми помогне да очисти ме добре. Петър, добре, да. На Димитър Талев книгите на нашия писател Димитър Талев. Да. Книгите са хубави. Пише ли за Бог? Четирология. Пише ли? Е, четирология. Пише ли за Бога? Пише ли за християните, че са били избивани там в Родопите? Не, не християните. А за тия... Турците са избивали българи. Те се борят за борбата на Македония. Искам нещо друго да ви кажа. Книги, които са от издателство Отечествен фронт, БКП и още едно издателство. Партиз, да. Направи ги свърлен. Защото ние отидахме при сестра Нина, да се молим и да си да е ради. И тя казва, всички книги сме изхвърлени. Оставаме със си само биографията на Васил Левски. Може ли да я видим? Взима вас биографията на Васил Левски, отваря ми почва да чета. Васил Левски е първият български комунист. Викам се, ето това вярваме. Вярвам, че Васил Левски е първият комунист. Ма не, аз не съм го видял. Ама това издателство, партия издателство. И това ще пише партия издателство. Разбрахте ли какво ви говори? Вижте, кое е издателство. А ще ги четете ли тия книги? Знам, че не ли. Ама да седат там да се показваме колко сме култури. Нали? А сега ви да ти кажа. Забравих, че той каза този същия човек. Борислав каза, че някой му е направил и изпратил му магиосенчески стрели. Той усеща, че някой магиосенчески стрели, някакъв магиосенчески дух бил изпратен върху краката му. Откъде си има храни? Ви храната трябва да се отиде. Не знам, така ми каза. Сега се спомням, че той ми каза за някакъв магиосенчески стрели. На празна клетва Бог не изпълнява. На празна клетва Бог не изпълнява. А сега го попита и той, Борислав, ти изневерявал ли си на жена си? Ама той не е женен. А като не си женен, правил ли си секс с женени? С женени жени. С женени жени. Правил ли си секс с мъж жени? А, попитай го. И не само магиосите, вирови, а греховете ми. Да. Ама попитай го това, ама смело го попитай. Я ще го питам. Щом не е жен, Борислав. Да. И тогава ще видим откъде го идват проблеми. Да. Добре, да се молим. Господи, слава да бъде римито ти, благодарим и ти за тия откровения, които даваш, Господи, на този наш брат. Трябва да говорим и на народа да се покае. Народа не иска да слуша за покаяние. Народа иска призивни песни. Благодарим и ти за това откровение, което даде на брат Панчо. Народа слуша като музикален, като на театър и отива си и каквото е чул, всичко е забравил и си кара по старому. Ние те молим и ти ни дай сили да си промениме. Амин. Да оставим греха, да, да има и да дойдат тия освежителни времена, за които ти говориш. Защото без покаяние не има да стане. Да, Господи. Знаем и Господи, че е трудно. Този, който е вързан от никотина, не може да се откаже лесно. Но ако ти му помогнеш и ако той искрено иска да бъде освободен, свидетели сме на колко хора ти помогнал.
Ози, който блудва, не може сам да се откаже, ако не му помогнеш. Но сме свидетели на такива, които са се покаяли. Да, Господи. Слава да бъде името ти. Ози, който краде, не може да се откаже, но ти можеш да му помогнеш. Господи, и затова сега те молим и за тия хора, които са представени тук. Здравка, Маргаритка, Петко и семейството, Илия, бащата, Съветко, Петър Чакъров, Коста, Виолета, Хелда, Александър от село Баня и дома му. Молим се, Господи, за дядото на нашия брат от Благоевград. Юлиан. Не знаем как се казва дядото, но ти знаеш, той е дядо на брат Юли. Молим се, Господи, предстои му операция, ти да бъдеш там на операционната маса, да го докоснеш, да го благословиш, да благословиш лекарите, да им отвориш ума, да им припомниш знанията, които те са учили, операцията да бъде направена сполучливо и той напълно да бъде изцерен. Смири се, Господи, за всички тия люди, за които те молиме. Помилвай, Господи, Румяна, изцери и от хронически плексит, който им причинява постоянни болки. Молиме те за сестра Валентина, дъщерята на сестра Гинка. Дай мир и любов, спасение и изцерение на духа, душата и тялото й. Но преди всичко й подари вяра и покаяние. Молим те за сестра Силвия, Господи, изцери това образование, го стопи и го унищожи, а така също и Петранка майка, изцери, Господи, кръвначния и стол. Молим те, Господи, за това, което сестра Верка предлага, да пазиш и да благославяш всички жени, които са бременни, да раждат здрави и читави десица. Песен умали, но подари, молим ти също така покаяние на всички майки и бащи. И те молим за Спас и Иванка да ги благословиш, да ги помилваш и тя да роди здраво и нормално дете за твоя слава и за радост на сестра Верка и на всички останали. Молим те за всички тия, които са написани тук в тази книга и ги четеме постоянно, този лист. Там, където са, помогни им, Господи, помогни им да дойдат до искрено спасително покаяние, очистване на домовете, очистване на сърцата, очистване на умовете, на духа им, за да може Твоят ангел да действа и да изцерява тия хора. Амин. Господи, защото Ти ми каза, или Твоят ангел ми каза, не мога да присъствам там, където има грях, греха вони. Не мога да изцерява болен, който живее в грях. Не мога да го изцерява. Грехът му боли. Болен в белия дроб. Който... Силвия. Тя е същата. От първа ангел. Съпругата Силвия. Коя е тази Силвия? Дето е чете преди малко от първа евангелска. А? От първа евангелска. От първа евангелска. Силвия. Силяда. Рак на гърдата има и на ръсейки на белия дроб. Не знам дали е същото. Не е същото. Вижте сега. Ще си молим и за Силвия. Ако Силвия не се покая, ако Силвия не каже дали е замирал на мъжа, ако Силвия не каже колко оборта има,
няма да стане царе. Разберете ми един път за вини. Тя е мума. Силвия трябва да каже, това, това, това и това са греши. И тогава Господ и царя. А ние правим едни формални такива, да се молим за това, да се молим за това, да се молим. И ние се молим и виждате, че няма да стане. Покаяние! И тогава резултата е на лице. И когато тя ми кара или ми моли да се молим, трябва да я попитате. Вие, Силвия, имам да те мисля нещо. Изневери ли не можете? Имаш ли я Бог? Ако нямаш, добре. Тя не е женена, бе. Тя може да блудства. Разберете ме един път за вини. Няма да стане. Това, което аз съм сигурен, че това, което се дава на деяние от Бога. Маса християни, седнали на столовете, вързани с големи въжета и седат в нивата. И дават вид, че нещо правят, а нищо не правят. Предлагат хора да се молим и мислят, че нещо правят, а те нищо не правят. А тия въжета са, какво веке? Греховете. Въжетата трябва да се отрежат и тогава Господ ги освобождава. Греховете да се кажат. Не ми носете тук дрех на хора, които не са се покаят. На деца, чието родители са блудници и прелюбодеи, чието родители са антихристи, предатели, доносници, няма да стане, разберете. Нали за това Господ допуска тия страдания, за да може родителите да се покаят, да дойдат до покаяни. Да дойдат до покаяни. Разберете, идват много тежки времена, много хора ще загинат. Много хора ще загинат от християните. Както си върват по тесния път, ще бъдат разкъсани от вълците. А тия вълци са бесовете. Върви си по пътя и изневери не мъжа си. Разкъсана е. Върви си по пътя, търси любовни. Разкъсана е. Върви си по пътя, отиви и предава християни. Върви си по пътя, занимава си с магиосници. Отклонявай. Не се отклонявайте. Вървете по тесния път. Славете Бога, прославяйте Бога. И така, Господи, смири се за Силвия, води я по тесния път, моля ти се, болки в гърдата и белия дроб. Моля те и цели гърдата, и цели и белия дроб. Но дай дух на покаяние. Сега те молиме, Душе Святи, преди да се съберем, ти си дошъл тук и затова те молим и сега. Нека твоята сила да мине от тебето на главите ни до пръстите на краката ни. Господи, това, което са наричали магиотници, сатанисти, антихристи, шамани от църквата на дявола, всичко, което се е изговорили срещу църквата Христова, да се върне на главите им. Всичко, каквото се казали в тройна сила, да се върне на главите им. Освободи чадата си. Защити народа си. Моля те, Господи, бронирай тия, които върват по тесния път. Които минават през тесната врата. Пази ги от вълците, които ги съблазняват от ляво и от дясно. Пази ги да върват по тесния път, за да стигнат до тесната вратичка и така да бъдат приети в Твоето небесно царство. Моля те сега, Душе Святи, в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос, простирай ръцете си, изцелявай и премахвай главоболия. Изцелявай очи. Изцелявай уши. Изцелявай гърла. Изцелявай бели дробове. Изцелявай черни дробове. Изцелявай жлъчки. Изцелявай панкреаси. Изцелявай язви, гастрити. Изцелявай кости, стави, сили, мускули. Здравей кожни заболявания. Молим ти за този човек, който го молят краката, докусни се до краката му. И цели го и помилвай го, Господи Исус.
Слава да бъде името ти. Милост за Розалия и за Кристина. Милост за тия дечица, Господи. Милост и за това семейство, в което мъже е от 20 години на бача Киро и напуснал, съблазнен от пастирите или от някаква друга причина. Срещни го. Открий му къде пътува. Да не роптае против Бога за това, че детето му се е родило с неилечима болест. Но да се покаи, да се върне при тебе, за да бъде спасена душата му. За това си допуснал това дете да се разболее, за да бъде спасена неговата душа. Амин. Молим и ти за тия, които проповядват, да не се кръщават деца. Господи, изобличи ги, за да не погинат душите. Амин. Молим и ти за тия, които проповядват, че новороден човек не може да се греши, че кръстен Святия Дух не може да бъде атакуван от болестен и нечист дух. Покажи им, че може, Господи, за да се покаят и да не лъжат Божия народ. И Божия народ да спи и така да си погине в греховете, вместо да се покае от окултизъма, вместо да се покая от лъжите на окултистите. Господи, помилвай и спаси нашия народ и опази България. От катастрофално земетресение. Опази България от война. Спри тая война в Украина и Русия. Избиват се братски народа. Господи, помилвай ги. Вразумите ти управници. Дале лапта за слава и величие. Да не гине невинен народ и деца, и старци, и жени. Молим и ти, Господи, ето, предвиждат синоптиците, че на цялата земя ще започнат урагани и бури, защото много от ледниците се стопяват и това ще предизвика бури по целия свят. И затова те молим от тия урагани и бури, ако дойдат върху България, да няма жертви. Да няма жертви, Господи, материални щети и да има жертви да няма. Молим и ти за християните, които пътуват по море, по въздуха, по шосетата. Пази ги от пътно-транспортни происшествия. Пази ги от пияни другирани шофьори. Ето вчера пак казаха, пияна жена пътува по пътищата. Го шофьорка, Господи, вразумявай ги тия човеци да не гинат по пътищата. Молим и те, пази твоите чеда от изкушените и съвладните. Сега те молим и дай мъдрост на твоите деца да отхвърлят тая рок музика от църквите. Да отхвърлят тия топани, барабани, чинели, тая телекиена музика от църквите, защото на пръсти се промъкват демоните и ги обладават. Ние те молим да вразумиш тия, които водят тия хваление по църквите, да разберат да им говориш директно, без да се усетят, слушат на духа на Антихриста и духа на Антихриста се промъква в църквите и превръща църквите на музикални, сатирични театри. Сине Давидо, свили се над нас грешните. Молим и ти за град София, опази ни от катастрофално земетресение, защото има такива откровения. Ние те молим и да опазиш България. Вразуми управниците, благослови ги, помилвай ги, да мислят за това, което е доброто за народа и за България. Господи, сега желаем да направим отричане и помирния договор и да си спомняме, че благодарение на Теб, благодарение на Твоята жертва, ние сме християни. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра! Идвам при Теб с вяра! Че Ти си Божия Син! Че Ти си Божия Син! Умрял на Голгота на кръста. Умрял на Голгота на кръста. За греховете на целия свят. За греховете на целия свят.
и за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Съзнателно и несъзнателно. Съзнателно и несъзнателно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Почитам моите родители. Почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трети и четвърта рода. До трети и четвърта рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От беззаконията. От беззаконията. От пороците. От пороците. Ако върху мен има проклятие поради мои грехове. Ако върху мен има проклятие поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Ако срещу мен са изпратени магии. Ако срещу мен са изпратени магии. И са изговорени клетви. И са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Заклевания. Заклевания. Прокоби. Прокоби. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Направи ги нищожни. Направи ги нищожни. Върни ги на главите на магьосниците. Върни ги на главите на магьосниците. Докато се покаят. Докато се покаят. За да бъдат спасени душите. За да бъдат спасени душите. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от духа на лъже пророка. И всичките им служители. И всичките им служители. И всички еретици, и всички еретици, които изопачават писанията, които изопачават писанията, не желаят да имам нищо общо с тях, не желаят да имам нищо общо с тях, нито те да имат нещо в мен, нито те да имат нещо в мен. Искам Господи, искам Господи, тук на земята, Тук, и във вечността. И във вечността. Да бъда в Твоята църква. Да бъда в Твоята църква. Да бъда с Теб. Да бъда с Теб. Да бъда в небесното царство. Да бъда в небесното царство. Да гледам славата Ти. Да гледам славата Ти. Която е била, която Ти е била дадена. Която Ти е била дадена. Преди съществуването на света. Преди съществуването на света. Приемам те за мой личен Господ и Спасител. Приемам те за мой личен Господ и Спасител. Мой личен освободител. Мой личен освободител. И мой личен универсален лекар. И мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духът ми. Освободи духът ми. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. Спаси душата и тялото ми. Спаси душата и тялото ми. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. И цери тялото ми. И цери тялото ми. И душата ми. И душата ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Господи, благодаря Ти. Господи, благодаря Ти. Че ми приемаш. Че ме приемаш. Че ми освобождаваш. Че ме освобождаваш. Че ми изцеряваш. Че ме изцеряваш. Че ми благославяш. Че ме благославяш. И че ме спасяваш. И че ме спасяваш. Поклон на името Ти. Поклон на името Ти. Амин. За дядото на брат Юли. Значи виждам
предното стъкло на един автомобил и чистачките работят. Поне става въпрос за очите. А глаукомата е много тежка болест. Пердето е по-леко, но за глаукомата може да доведе до слепяване. Не знам какво ще правят лекарите, Бог да ги благослови. Но преди всичко Господ да действа. За магиосниците и магиосничетата, които правят, виждам, че Господ действа с голям вентилатор, очиства магиосничетата. Разнася ги, разкарва ги, маха ги от пътя на християните. За еретиците, които се стараят да объркат хората и християните и да вкарат в грешен път, няма да устоят в съда. За тези, които са агресори и нападат хора, които не заслужават такова нападение и убиване, значи виждам един мъж, в гърлото на който е вкаран меч до дръжката. И тече кръв, много кръв. Така че тия, които се бият в момента и които искат да завладяват чужди територии, независимо къде, по лицето на земята няма да успеят. Благодаря на Бога. Бог да ви благослови. По въпроса за магиотниците, вие знаете, че те бяха разпространени много в Израел. И ония царе, които унищожаваха магиотниците, Господ ги издигаше. Но имаше моменти, когато макар Езекия да изтреби магиотниците, Господ не прости на Израел. Защо? Защото народа не се крае. Разберете ми, ходиме при вярващи хора, вага на среща. Разберете ми, не се занимавайте с вага, не се занимавайте с прераждане. Внимавайте какво и къде отивате. Защото народа ни, дали, брат Христо пита, да се молим, защо 70% от народа на България не може да дойде до покаяние. Ми не може, защото вярва на банка, вярва на дарумисти, вярва на окултисти, вярва на магиосници. И сега един брат пастир каза, сега какво да правим? Той има световна църква на магиосници. Магиосници имат световна църква, магиосническа световна църква. Ами какво ще правим, Господи, измети я тази магиосническа църква. Какво ще си церемонии? Ще влизат в църквата тук, ще влизат в морете, ще оскърняват морете на християните и ние ще им ги гадеричкаме. Ще ги гадеричкаме, за да може дълго да се покаят. Кога ще се покаят? Когато ги тресе Господ и тогава ще се покаят. За съжаление ли се каят? Дали? Ето, повтарям ви това, което една сестра е чула. Чува женски глас. Петър Велев да се разболе от рак и добре. Петър Велев да се разболе от рак и добре. Каква е тази жена? Магиосница. Ще се разболе ли Петър Велев? Не. Не, тя ще умре. Тя ще се разболе от рак. Същата тая, дето го говори, ще се разболе от рак. За тази жена видях огромно животно рак, не малък рак, който я беше хванал и я беше стиснал и я беше смазал. За това, което казваш. А, за тази жена. За тази жена, която не, иска знам, да коя. Беше. Тя си знае, но сестрата чува женски глас. Казал съм и много пъти за тая магиотница от Мирко. Сега ще видите Петър, какво ще му се случи. Какво му се случи? Тя ослепява и умря. Ето това случи на Петър Велев. И не само тя, ви Персида, ви другите, ви Мария от Кърномата, ви другите. Сега ще видиш какво ще му се случи. Ви какво се случи? Те измреха всички. Това се случи на Петър Велев. Разбрахте ли ви? На празна клетва Бог няма да използва. И затова магиосниците се стараят да те вкарат в грях, да откранеш, да излъжеш, да извършиш блудство,
прелюбодейство. И тогава, като те кълнат, може да хванат магии. Това е ми задача. Да ти прокарат греха. Разбрахте ли? Продължаваме да се моли и не се бойте от магиотите. Господ не е по-силен или магиотите са по-силен? Ама имало в България, в Монтана открили магиотическа църква. В Сандански открили, какво като са открили? Какво като са открили? Събират се и призовават сатана и кълнат. И тия клетви, крайна сметка, ще паднат на главите. Ще паднат на главите и... А, имаш да. Нещо още да кажеш. За Румяна, дето се молихме, аз я виждам, обяснява нещо, обаче така прави с ръцете си, е така. И в ръцете и все едно най-различни шалчета, червено, синьо, нали, обяснява нещо и като говори прави такива движения, нали, нещо говори и обяснява. А това за кое? За Румяна. Румяна? Е, дето се молихме тук бележката. А, да, бележката. Кой я предложи тази Румяна? Аз я предложи. А, ти. Еми, прави никакви фокуси. Нещо фокуси прави с тия. Но не, нещо, да си я познавам, брат Петре, не вярвам да се занимава с фокуси, но това виждам, да, това казвам. Ема, да ти ти казваш, ама ти тия цветове червени. Еми, не знам, все едно, нали, нещо обяснява и така, та-та-та-та-та-та-та-та и нещо в ръцете и цвете. Като я познаваш, тя вярва ли в Бога? Вярва. Исус Христос и Син Божи, че е възкръснал, че е новороден, че е новороден. Евангелска християнка, евангелска. Евангелска християнка. А вярва ли, че Святия Дух, че кръщението, говоренето на езици е от Святия Дух? Има кръщение, в смисъл знам, че има водно кръщение. Сега дали говори езици, тя не знам. Не знаеш. Защото голяма част от баптистите, това им е греха. Те хулят кръщението със Святия Дух и казват, че е от дявола. И тия хора не можем да им помогнем. Не можем да им помогнем. Не може да вземем и да отрежем 12 глава от Коринтените и 14 глава, 12, 13 и 14, и там и сте били от дявол. А и 12 глава от Римляните, да ги изрежем и да ги хвърлим, за да може да угодим на братята баптисти. Не може. Тия проповедници са фалшиви проповедници. Не може. Има го, съществува. Езиците съществуват, дарбите, пророчетата са, ето откровение си дават, това Господ ги дава. А тия чудесни откровения напоследък на деяло. Нали виждате, можете да кажеш нещо, че не е както трябва. И точно показва Господ, какво представлява църква. Вързани християни за столовете с мъжета и отчитат тем. Тичат и носят дрехи, тук да се молиме на хора, които не са се покаяли. На хора, които не искат да се молят. А не, но Бог може. Бог може, но не да го направи. Не бъдат цели да се покаят. Аз разбирам сега, разбирам. Просто да се огледа, да види какво върши с ръцете си. Така ми идва. Какво прави с ръцете? Да. Какви са тия цветове? Мисъл, какво върши? Дали делата са добри, зли или каквото там има. А другото, което видях е за Борислав, един отворен прозорец. Така? За, където за краката му, дед го бълът краката, един отворен прозорец. През този отворен прозорец влиза дявол. Ние отваряме врати или прозорци, или прозорчета на лукави и той се промъква оттам. Попитай го какъв грех върши, за да може краката му да се оправи. Върши някакъв грех, отваря врати на дявола, за да върши грех и тогава идва болестния дух и го удря. Дали пък не ходи някъде, където нали, не трябва да ходи? Да. И трябва да внимава къде ходи. Сега. А
един човек гледал по предаването там по интернет, нали? Една сестра, която той я познава, и той я знае, че тази сестра е блудница. И тя става в тая църква и казва: аз бех много заблудена, аз говорех на непознати езици, отричам се от кръщението Святия Дух, отричам се от езиците, отричам се от дар. И от тази църква ни предлагат ние да се молим за нея. И няма да се молим. Тя се отрича от Святия Дух, отрича се от действията на Илия, да се молиме Бог да изцери. Видеме да изцери. А той я познава като лично. Той знае, че е така. Илия да се моли. Какво трябва да направи тази жена? Да падне по очите си и да каже: боклук съм, блудница съм, прелюбодейка съм. И тогава Бог ще изцери. Тогава ще изцери. А тя говори: защо? За да угоди на пастир. Другари на пастирите, които проповядват, нали, че езици не са от дявола. Може да има езици от дявола. Има разни езици. А пак тук едни други езици, други пастири ми казват: аз говоря, вика, на английски език. Ето аз си имам език. Ти говориш на английски език и какво ти казва този език за тебе? Нещо за Бога. Казва ли ти нещо? Идва ли ти на английски език да прославиш нещо Бог? Говориш на език. И всичко това е ирония, подигравка. Подигравка с армите на Святия Дух. И шамарите ще ви дойде. За това не се подигравя. Не се подигравяйте. Аз съм свидетел на хора, които пострадаха, защото изговориха хули против кръщението на Святия Дух. Хули! И сега не мога да се оправя. А и не можем и да им помогнем, защото казва, който похули Святия Дух. Имало, нали, такива будисти, които говорили на непознати езици. Сигурно има. Имало проповедари, които говорили на непознати езици. Не знам дали има. Имало магиосници, които говорили на непознати езици. Възможно е. И Дерек Принц казва, че има такива. Дерек Принц, за това са го отвърли 50-та църква. Защото той каза, че отишъл в Африка, след като 20 години е бил пастир в Лондон, отива в Африка и говори с една обладана жена. И духа от нея казва: няма да излезе, защото ти не си просветен. На чист английски език, а тази жена не знае една дума английски. И той казва: кой говори от устата на тази жена? И ви демона. И за тия думи на Дерек Принц 50-те са го отвърли, казва: това не е възможно. Възможно е един обладан човек. Дявола не знае ли български? Дявола знае ли английски? Ви знае всички езици. Той знае всички езици. И може да ти имитира всяка дарба. Но не знае това, което Бог дава на кръстения на кодиран език. На кодиран език. Той не знае това. Само Святия Дух го знае. Само Бог го знае. И това е връзката, и затова е важна тая връзка да се говорят и на езици. Исус и апостол Павел казва: не забранявайте да се говорят езици. Не забранявайте. Така, сега ще завършим. И ще завършим с Отче наш. Нали? Отче наш! Който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дългове наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от страха. Защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос.
ти, и чрез Словото всичко е станало, Твоето заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и прерасна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна на третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството не ще има край. И Духът Светак, Господа и отбрящия, който от Отца изхожда, Комуто се поклоняваме и го славиме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска, на Апостолска събора, и споряваме на окръщение за опрощаване на греховете, чакаме възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, смири се над Оливира напоследък, стига много високо кръвно налягане. Помогни да потърси медицинска помощ, но понякога това високо кръвно е в присъствие на демон и затова те молим да очистиш нея и дома й, и децата й, и майка й, и всички да бъдат очистени, осветени и опазени. Дай изцеление на сърцето и на кръвоносната система. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. За домовете ни, за чедата ви, за родовете ви. Благодарим Му. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. От град София. Амин. Цяла България. Амин. Целия свят.